бита кауза. Винаги си номер 2. Или се примириш да живееш като номер 2, или ще е нещо друго. Или може би да разкъсаш пъпната връв, да акушираш. Може и това да стане. Има мъже на 50 години, деца акушират така. Много е ценно. Операциите по някой път са единствен начин да се помогне. Така не, че това изразява този квадрат. Необходимостта хем да черпиш сили оттам, хем в същото време да се откъснеш. Тоест в един момент да се откъснеш. Не е лесно. Защото тук мисля, че голяма част от жените са и майки в реалния смисъл. И сега знаете как от една страна, когато имаш деца, ти се влагаш в тях. Това е неизбежно. Мисъл, енергията ти отива на там. Човек няма космически мащаби на енергия. Има ограничена енергия, която я вложиш половината, значи не си използвал за друго. Всички други велики неща увиснаха, защото това малко съкровище просто имаше нужда от шанс да стане човек. Това е факт. Никак не е лесно за егосъзнанието да го пусне това. А обратно, егосъзнанието винаги живее в схемата инвестиция-дивиденд. Винаги. Инвестирах теб, трябва да върнеш. Длъжник си, трябва да си изплатиш дълга. Мисля, аз те гледах тебе до 20, ти мене ще ме гледаш 60 докъде я докарам. И така, в смисъл, нормално. Това е майчин обич, а после пък е синовна обич. Или там, как се казва при жените, там дъщерите, как е, някаква дъщерна обич там. И ако не го направиш лош, не се грижи за своите родители, неблагодарник, не храни майко, излезе. И така, това са едни зависимости, които се прикриват зад святите отношения, така. Свободата увисва. Винаги има един такъв въпрос много голям. Ако дъщеря или син нямат желание да се грижат за родителите си, нека си не горят така, не им иде така. Това има причини да е така. Най-лесното е да туриш клеймото, там етикета, така. Това е най-лесното. А и най-лесното и те да се престорят, че дълг, сега кога ги правиш там старите, не пък ги оставиш да пукнат, все пак човещинка е. Той ти казва за куче да се погрижиш, а и за майка ми пак. Обаче, има причини да е така. И вместо да се турят етикети, трябва да се намерят реалните причини. Обикновено причините са в това, че нещата са били в инвестиция дивиденд. Майката е внедрила твърде много страх. Някакси не се наистина раздала, не се е отдръпнала на време. Любовта е свобода. Извън свободата няма любов. Дори между майката и детето. Детето има точно определена до микрон, до нанометър, не милиметър, нужда от подкрепа. И след това няма нужда от подкрепа. След това е фалш. Може обратното да се отдръпнала твърде много. Разбира се. Разбира се, да. Може да се отдръпнала и твърде много. Сложно е. Живота е сложен. Примери 1 милиард. Жена може да влезе в ролята на майка без да е готова за това. С всичките проблеми. Може да има откровена карма. Значи има майки, дето не могат да се разберат децата никак. Все едно, че тя се разбира с всеко друго, само не е с това, където се води нейно. Никак не се разбират. Тя не е лоша и то не е лошо, обаче са едни остри камъни, значи тя се дразни от него за всяко нещо. Казва, Боже, какво тъпо дете. Според това точно тогава точно на кого? Напрежение между физически случай между родител и дете. Коя душа се лекува? Обикновено родителя, който не е доволен от детето, примерно, че не е оправдало очаквания, надежди и така нататък. Не е само това, което аз не си въобразявам, това, което ми инвестирала. И точно тогава, това е лечението за мен, един вид тази горчивата чаша. Поне преди елата, така го осветнявам. По-приятна чаша.
лекарство чисто ще го приемеш. Горчиво лекарство, но лекарство. Вид карма си е. Кърмичните ситуации. Просто е карма. Да. Това е карма, пък дали ще се оправиш, друг въпрос. Дай Боже да се оправиш. Искам да кажа, че може да има проблеми между майката и детето и кърмични, чисто кърмични, което е трудно много да се оправи. Защото кармата се изживява като нещо вродено, а не като придобито в момента. Ми ти това дете не мога го понасиш. Не защото не си ти е направило. Просто е така. Просто не ти е симпатично. Бе, всичко ти се вижда в него кофти. Е, това е положението. И ходи се оправи. От друга страна, ти си му майка и там пише, когато се зараждаш, си майка. Аре де, нали, всичките сочат тебе. Ти трябва да си отговорна там за него или по бащата той да е отговорен. И за това, нали, където, колкото го гледам, се ме ядосва. Нали, за всяко нещо ме ядосва. Трябва да се разбереш, че е карма и трябва да работиш по кармата. Това е тема. Да си говорим 5 часа по този въпрос. Тема и то сериозна и важна. Така или иначе, това са темите на първи и четвърти дом. Сложни са. Сложни са по принцип. Наличието на квадрат реален, планета в първи дом и планета в четвърти дом, говори, че това нещо вече е конкретно. Принципният квадрат първи и четвърти дом при Йоанна се превръща в конкретен. При това положение. Това е принципно положение. Значи, ако видите планета в първи, която има квадрат планета в четвърти, означава реална трудност с рода. Най-вече с родителите. Възможно е това да бъде и с брат или сестра, който стои като родител. Като не е толкова важно точно възрастта. Тоест не е необходимо брат и сестрата да е много по-голям, но да се държи като родител. Един пример, сещам се две сестри, едната е по-голяма с 3 години. Не е толкова много. И тя се държи като повече от майката. Там хем грижовна, хем властна. Нали, на сестра си и вика малкото. Малкото е на 35 години. И тя е 38, не е на 108. А обаче все едно, че е така. Как се казва, истинската майка не може да се вреди за майка от другата. Да. И малката има 2 майки. И не може да се оправи с двете. При това положение. Другото нещо. В четвърти дом намираме Луната. Заточение в Козирог. От една страна факта, че Луната се намира в четвърти дом, а това означава основна потребност. Там, където е Луната, човешката душа, така да се каже, не може без това. Когато се питаш, кое е за мен истински важното, не можеш да го измислиш с главата. Защото това ще е грешка. Това, което е истински важното, което сърцето ти купне, ти се раждаш с него. Човек се ражда с определени купнежи и желания. Това е Луната. Така, Луната, като се намира в четвърти дом, това означава, че купнееш, така да се каже, за дом, нали, за семейство, за уют такъв, нали, нека си да можеш да се грижиш за любимите хора. И в този смисъл, тъй като четвъртия дом е мунданно рак, където Луната се чувства добре, силна, и така да има уют, да има разбирателство, така. И като гледаме и Венерата като доминанта, който пак се стреми към разбирателство, ние виждаме, че при това положение при Йоанна има всъщност, забележете, не би трябвало да има, а има. Това е така. Има стремеж към това нещо по дом. Дом означава като външност, като външно деяние. Вътрешното е знака. Козирог, заточение. Що Луната е заточение в Козирог? Защото Козирог е един много обществен знак, иерархично организиран, при който е много важно сантиментите, романтиката, субективизма да не надделяват, защото тогава организацията рухва. Ако почнем шуробаджанашки, отидето се не видя. Корупцията вече става страхотна. И се получава противоречие, тъй като Луната по природата си всъщност е много субективна и купне за единение. На Козирога каза, как се единяваш така, нали, утре ще ти поиска това, онова и ще оплескаме организацията. Нещата трябва да бъдат обективни. Тоест не бива да се сближаваме прекалено, защото сега, примерно, който отиде да